хубава коментар за мача. Не, благодаря. На пръв поглед мачът гледаше ден след, но не беше така. Отбора на Ботев Враца ни затрудни доста. Играят много привлечен футбол за българските стандарти. Затрудниха изключително много. Хубаво е, че вкарахме два бързи гола на двете повремена и мисля, че това е изпълня доста. Треньора ви каза, че сте втория гол, така видял ли подпускане и много разбор на инструктурно случай? Нормално бе да подаде това, но има леко политическо отстъпане. Мисля, че горе-долу потребляхме матча. Ти лично как се чувстваш с цял матч? Ми да, добре се чувствам. Това е матч, че месец, че е месец.